това дете го направи, бе? Не знам, няма по-рандо. А какво рандо, ме? Дай пак! И за какво става това, бе? Ако ни разгледат профилите, ще вие, че не сме толкова срамежливи. Мани го той егер майстер, бе, човек. Да, няма проблем, бе. Не е някакво страшно. Да, отчем се така. Добре. Здраве, бе! Здраве, бе! Става, умрява банда, бе! Която не си все още! Добре, бе, често ще не ми се обясняй! Не ми се обясняй, аз съм си казал. Нищо няма правя. Супер, феймас, бе! Чета, бе? Давай, да! Добре! Да, така! Е, ми майка! Спешъл! Better just go with the flow. Last thing that we should do is go slow.